Това се казва синя жлъчка. Синя жлъчка. Вижте. Рядко срещам тази билка. Най-вероятно просто още не е времето. Защото имам спомени, че едно време много е имало такива билки. Синя жлъчка. Тепърва има да се учиме на билки. Който разбира билките и който общува с тях, има здраве. Който няма, ето ви, сега бера подъбниче. Виждате ли го? Подъбничето. Това е, защото съм много глупав. И много страдам от глупостта си. Нали? И някои хора мислят, че съм луд. И то с пълно основание. Моля някой нормален да ходи да се занимава с билки. Да, търсят ме по телефона.